Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в днешното видео на Minecraft Гномски приключения. Днес ще ви покажа нещо изключително готино, което направих, докато не стримвах. Поради факта, че не стримвах, направих това нещо, което сега ще ви покажа. Но преди това ще ви помоля да се свалите ето тази игречка от линка в описанието брониран сте с кухненските ган, който е напълно непробиваем. Имате модерен гранатомет и пушка от втората световна. Мъкнете в уста сочна пържола, която искате да изядете, но не можете, защото се намирате в най-забавната пародия на Battle Royale. Свалете сега напълно безплатно Казин Роял от линка в описанието, като така ще подкрепите мен и каналът ми и ще доядете тази сочна пържола, щом спечелите играта. Играйте напълно безплатно от линка в описанието на това видео, Кузин роял, батъл роялът на вашите мечти Благодаря на всеки един от вас, който си инсталира тази игра от линк в описанието По този начин подкрепите изключително мен канал каналът ми И аз съм ви изключително благодарен Както помните, ако не сте гледали миналото видео, видео Идете го гледайте отгоре и дясно в удивителната Бях направил миналия път, ето тук Ето този къмпинг На който може да дойдеш, да седнеш И да почилваш Но Реших да разрасна гората и направих е, на само една пътечка и от другата страна една пътечка, сега ще ви покажа, ето това място тук го оставих празно, защото може да решим да построим някаква постройка, някаква къщичка да направим, ли не знам за момента, ще стои празно, ето тук също направих една пътечка и посадих изключително много, много дървета такива бърчове, които са нали, по-малки и такива обикновени ог дървета, които са големи. Нали? И изглежда много готино а самата горичка. И тук построих този гном. А, знака. Коста! става? Кво правиш, бе, знак? Ами, гледам тук някакъв гном, не знам какъв Ай... Не дей, дей прави такива неща, бе. може ли такова нещо? Мали. Този гном го построих, скъпи приятелчета, поради факта, че на 18 май 2019 година бе качен първият официален клип в на канала на Готио на Гномски приключения и това го зачитаме като рождения ден на Гномски приключения, но тази година го пропуснахме, пропуснахме първият рожден ден на Гномски по приключения поради а, някои причини. Построих и тази горичка тук, направих, започнах на стрим и тази тук оградка, която завърших и също така, много да, много готино. И също така, е така, като вървите по гората, няма абсолютно никакъв шанс да ви се спауне моб, крипер, нещо да ви изненада, защото навсякъде да има торчове или а, такива тикви, върху които има зелен килим, да не са виждат. И също така, тук направих и а, ето тази пътечка, границата между двете бази с знака и гномски приключения. Гномската база. А, и а, с тази. А, то арка ли се води, това не знам какво са води нещо като вратичка да. такова? А, и можем да напишем в бъдеще някакви табели, може, или пък може да си остане така. Yes, е, че... е, Зерото си останало, мой. Давай, е, зарото сега твое. Няма да го пипаме. Ама ни да и строя глупави постройки там. <ръкъти> okay. А, знак ти, какви планови имаш сега? Аме по принцип не Ами А, ми добре тогава, искаш ли да идем с теб да намерим пуми? Защото последно време въобще го няма, нямам никаква представа къде и малко почвам да се предснявам, а хората постоянно ми казват, че са намира на различни места и с гномски приключения, така че викам да ида да проверя тези места, искаш ли да дойш да с мен? Абсолютно, навед съм. Ами хайде тогава да тръгваме пък да видим дали ще намерим днешният епизод Пуми. А, айде. А, викам да проверим първо на габинка къщата, защото хората постоянно ми казват, че Пуми бил някъде тук. Бил съм айде, го ставил да. пред вратата. Аз пред вратата наистина не го виждам абсолютно, нямам никаква представа къде още рече пред вратата. И аз не то чувам, не те виждам куче. Да, така че нека проверим вътре. О, тука си правят парти, кокошки и прасета си правят парти. Та вода малко ти нясала, ми се струва. Габинке! Ей, габинке, О, аз си изчисти малко тука. Басейна, бе. Да, сами ги правя от тези тука животни. Според мен не е тука кучето, тя доста време не е влезала в дома си. Мхм. Вратите са отворени, тука никой не е живял тука... скоро. Тука нещо много замарено ми се струва положението. Какво става тука? Тя, о, мале! Цитомир? Ти ли? Добре съм забравил, че съм ми оставил Оле, гавинке, гавинке. Добре, значи, пуми го няма тука, на гавинка къща. Язък, няма го пуми. Ау, ау. Но пък има много расти, които будат. Внимавай. Много са лоши. Няма да стреляш. ей, няма да стреляш. Така, сега. Е, това не ми трябва, ти да е работи. Сега. Намираме се в селото. И е, тук има много големи, което е хубаво. Това означава, че селото се разраства. Здрасти, господин Голем. А, други от вас ми казаха, че. О, брат, тия няма да ги предсняваме. Тук правят рази неща. А, други от вас ми казаха, че. Пуми се намира в селото. Аз нямам никакъв спомен да съм водил Пуми насам. Но пък не пречи да проверим. А, чух котка. И аз. Чух котка, но не и куче. Ето я. Ет а, а разпутен. Това е на готю котката, но щом има котка, значи... Едва ли ще има куче тука наблизо. Което ще е на свобода. А, но пък хубавото че има доста селени. Определено тези селени са развили доста. Трябва тук да вземем да направим някой пазар. Това село да го направим малко по приветливо Тук има доста, доста, място точно в средата. Да, да. Тук бяхме мислили за водопадчета, някакви такива. А, център. Пазарен център. Нещо такова. Ма ще видим в бъдеще. Сега много проекти не очакват. Но тук аз пуми не виждам. Няма абсолютно никъде пуми. Е, ти какво прави? Здравей, господине. Е, то, какво да? Това е аспект, не благодаря. А то, другия, то, другия, не ще го говори. Добре. Ами, аз определено тук не го намирам пуми. Няма куче, според мен. Айде, фалшива тривога. Не как бягат. А бягат ми. Ами, айде да отидем до фара на Готио да видим дали ще намерим пуми там. Айде. Драги ми знак. Ето го и фар. Вижте колко яко пресветва. Много готино. Фара, който готио беше правил. И много от вас ми казаха, че когато идвах на посещение тука, съм си зарязал пуми тук. И аз отново казвам, че не помня тука да съм идвал с пуми. Тук има М някакви материали зарязани. То фар е малко безсмислен по принцип, но пък е много готино да го има. Много е приятен. Не ти ли се вижда малко така прост като архитектура? Не, не, не. Не е прост като архитектура. Въобще. Но доста е, доста е плосък. Плосък е. Аз това му казах на Готио, ама а, има замисъл. Ползва е повече от три блока. А ти ползваш само два в твоята архитектурна не е вярно. А, развихереност. Не е вярно. Вярно е, вярно е. Я да видим тук вътре. Тук вътре още не е направил стълбите, но аз наистина поми не го намирам. Не знам. Ай е, го изнака тук. Той ако нещо ще ще я каже. Тя ама... не може да се кача тук, горе. Няма, искам да видя. Да... Само внимай да ни паднеш. Няма. Тук горе. Хау, красота. -ха. Добре, изглежда, ама поми тук го няма. Много жалко. Много жалко. Значи, много от вас, дете ми писаха, че е при фара. Не е при фара. Не ти внимай, наистина не се изтърсиш отгоре, защото познавам болката. Добре, направи го. Жив съм. <съща> Жив е той. Много жалко, поми го няма. Тук има кейче и ние спряхме там, дете не трябва. А, е знак. М -м. Ти нали имаше а, бараки с кучета, бе? Да. А, бе, да дали случайно не е там. Ами трябва да проверим, аз имам толкова много кучета, че ако едно са шмугни пред тях, още няма да разправям. Айде им да проверим. Айде. О, не! Не. Оф, чак, панирах и, слезнах от това. Както и да е. Помислих, че тази, тази количка е спряла някъде по-наблизо. И без да искам, но няма значение. И Я да видим сега. Къде се намираха твоите... какво? Викинцето. О, викинцето. О, това е пуми ли Петка. Не. Не е петка. Так, петка, това е най-обичаното е куче помили, в Сърва. Това е петка. Е, така ли? тук са всички кучета, да. Тук ли са всички кучета? Да, Я да видим, тук има ли някъде Роман, не, Шаро, Вайпер, Ей, какви имена, страшни. Каква е тази котка? Та котка, намирих, много бяла да. котка. Тук имаме ли? Калиста, Сара, Бари, Рамзес. Ммм. Mm, това ли е последната барак? Няма да, кошка. Това е кокошко кучето Мария. Рико, Хойчо, Мичони, Лиса и Джеси. Аз. Имам още едно кученце, аз се Пуми е. не виждам абсолютно никъде. Къде е другата може, куче? Може би последното куче тя надеждат. е надеждата тук е едно. Mm. И това тук? Гого! Ма това е Гого! Много от вас, между другото, ми бяха казали, че до, до вратата на, на базата ни в гномската база има някакво куче. Викам да идем да проверим. А, и, между другото, да покажа на знака един парцел, който може да си закупи от Готио, защото той го притежава. Само, че преди това трябва да а, подпише, доколкото ми е известно, споразумение. И да състави план за строеж Защото този парцел се продава за някакви нейм тагове Там някаква солидна сума Ето го този парцел Ето това място тук Парцел за така. продажба Ако искаш да си го закупиш Трябва да говориш с Готио, да изготвиш план за строеж И да му дадеш една солидна бройка нейм тагови доколкото ми е известно но... А това моя територия ли ще стане после? А, това в парцела, това е жълтото. Значи това ще бъде един енклав територия, моя във ваша територия. Точно така. Добре, може да се направи едно посолство тук. Можеш да, посолството, което ще се намира на 20 метра от... Шш. <laughs> от, от държавата, както иде, земята, а, сега. Я, да тук някъде, бяхте казали, може би ми говорихте... О, как ролбакна. Може би ми говорихте за ето, това куче, което се е качило там поради... Не, не, не знам как, аз там не мога да се кача. Как се е качило там, то с приятел. Да, той няма име. Той няма... А, а, боле. Ех, пак съм ободен на това. То няма име това куче, но то не е Пуми. Пуми имаше име. И беше със синя каишка. Това това куче твое ли е? Не. Сигурен ли ми си? Ами, ще ти кажа. Аз по принцип изгубях няколко кучета. Опа. Не, ти го нахрани току що, но не е не твое. Не е мое, не. Еми, скъпи приятелчета, за една голяма жалост не успяхме да намерим пуми. Когато Габенка преди време се беше загубила, каза, че най-вероятно е яла кучета, вълци, и аз така, с посмешка, казах, че да не изява пуми му. Да не би наистина да изява габинка. Да изява пуми. Не а знам. Как Тя не... Тя кучиялка. Ако е в такъв случай. Но да, скъпи приятелчета, много съжалявам наистина, че не успяхме да намерим пуми. Вие... Ударете един лайк на това видео, защото ми е много мъчно за пуми. Нямам търпение да го намера. На, наистина се надявам Габинка да не го е изяла и да наред с Пуми, всичко да е точно, а тези работи много ги мраза, да знаете. Но пък аз вече имам Fire Match и нямам проблем с тях. Но пък пуми ми липсва, скъпи приятелчета. Благодаря, че гледахте нещо видео. Ние сега с знака ще избием тези гадове. Вие не забравяйте да се абонирате за канала на знака. Ще намерите а, линк така? за него горе в дясно на удивителната. Не забравяйте да свалите игричката, която видяхте по-рано в началото на това видео от първия линк в описанието, така ще подкрепите изключително на мен каналът ми, аз съм ви изключително благодарен. И, а, общо взето, обиколихме всички места, които предлагахте и предполагахте, че Пуми може да се намира там, но аз наистина се надявам Габинка да не го е изяла.